Когато Кендра посещава баба си Ела в старческия дом, възрастната дама има само едно желание – Кендра да запише историята й преди да я е забравила. Море от спомени е роман, разкриващ вълнуващи семейни тайни, изключителен живот и любов, достойна за сюжетна книга. Паметта на Ела отслабва, но тя е решила да направи един последен подарък на своята внучка, като й разкаже спомените си. През 1938 година 17-годишната Ела заминава за Франция, където се запознава с очарователните близнаци Кристоф и Каролин. Тримата бързо се сприятеляват, а между Ела и Кристоф пламва любов. Но избухването на Втората световна война променя всичките им планове. Така Ела се връща в родната Шотландия и се записва като доброволка в военно-въздушните сили. Там среща Ангъс и се омъжва за него след войната, мислейки, че Кристоф е загинал на фронта. Това обаче не е всичко, защото въпреки, че всяко семейство има своите тайни, Кендра дори не подозира колко малко всъщност знае за живота на баба си и как неподозираните истини биха повлияли на нейния собствен живот. Море от спомени е пленителна история за силата на паметта, любовта и вторите шансове.